6 септември 2021 година. Мои стихове. Съединение ли? Разединение се получава днес. В Южна Северна България всички българи са в стрес. Потурчени ли са южняците, поциганени? И циглаците превземат ни с бой и кръв. А отвън ни пускат стръв. 6 септември бил велик. Велик бил нашия войник. Било, да, всичко е било, но отечество мило, задушаващо се в дим на пожари. Днес горим и в обири, и престъплени, и разни чужди изпълнения. Що ли не съм оптимист? Няма изгледи такива. Макар, че не съм червей, глист, а работлива, лъскава секира. Борбата хич не ми е чужда, но имам от подкрепа нужда.